Поздравителен адрес. От името на синдиката на дамите в Консалтинг клуба относно рождения ден на Илиян, инструктор по танци. На инструктор нищо не се отказва. Уважаеми Илияне, на жизненото поприще в средата ти навярно се питаш да бъдеш или да не бъдеш. Цитат. Ние ти пожелаваме бъди. Бъди ни жив и здрав. Пази си краката, пази си ръцете и разни други работи и части от тялото си. Но внимавай със сърцето. Редно е да го оставиш на нас. Знай, че ние дамите от твоя клуб сме ти нужни и без нас не можеш. Защото всеизвестна истина е, че танцът се води от мъже, но жените командват мъже. Още веднъж честит рожден ден и нека следващия ти рожден ден бъде отново плод. Момичета, учителя е ваш, целувайте му. От Централния комитет на синдикатите в България. Уважаеми дами и господа, вчера учители ми шипават празник. Първо рождения му ден, а второ Международния ден на учителя. Така че... че учителя сега се усмихва, в понеделник ще получи нашите искания на написане. Ако в 7-дневен срок не изпълни исканията, ние сме готови да стъчкуваме. Така сега, вече като мине веселата част, аз бих искал да пожелая на Илиян. Това е днеска връзка. Бих искала да му пожелая да се радва на древните неща в живота, да се усмихва повече, да се вярва, повече смелост това, което е достигнало и да не забравя, че всички ние го обичаме и много трудно ще го пуснем от други. Сега само да кажа, че има още други изненади, но те са в последствие вечерта. Гответе се за учителя ще изпитва. Не, въобще няма да ти е слабо сърцето, защото ще има страхотно изпитване конкурс танцува и с учителя. Така че, гответе се.